8 часа, ние сме още на работа, виждаме толкова перфектен кола. Това е Peugeot 206. Колко градуси духа, това става 4, 6 и 5, който е много добре. Ние намериха проблема в този перфектния радиатор климатик, който направо сгнил, но не го е пуснал масло, както ние забелязаха преди нещо. Виждаме сега е нов, блести на черно. Екстра. И всичко вече работи как трябва. Също когато снимаме него, измили този радиатор, да няма някакви бокуци в него всъщност, да го има хубав поток за въздух. И това. Принципно, днес е хладно. И още ще бъде по-хладно. Въпросът е, че вие когато пускате своя климатик начално огледало, вашата кола пуска климатик автоматично. Затова ние и правим тях сега. И в лято, и в зима, и в есен, и в пролет. И още една кола имаме също за работа. Затова храсни, сегатайки и чао! Наскоро ще бъде много интересни неща. Трябва да го очакваме един месец. Аз чакам това нещо един месец.